масата. Бебо, да видите фотоапарата. Той го няма, бе. Клип ще направи, ето е. Готов ли? Айде, малко. Чак. Кой ще взе? Знаех, да, стенца. Айде, пробвай още веднъж. Биологично. Тя ще бъде в... Пробвай още веднъж. Кое? Мишки, термометри, такива длъжности не е. Ама, Пепи, актриса ще сме, актриса. Айде сега. Ай, първите и подмоля, това е това Нике. Айде, 3-4. Това е. Айде. С перлите снимали, ме интересува. Аз нямам против. Сега виж колко е красиво перлите върху листото. Здраве, тогава. Тя се избра. Айде, Бебо, момиче или момче? Какво трябва да правя? Момиче ще е и второто. Се знае, Не, такава е количбата ми, заповядай. На най-бъргавия се давало първо, за да детето да приличало на него. Алекс, Тео, заповядай. Това трябва да бъде. Алекс, след тебе на малко сега ще бягам ли след? Ами, просто, Жош направи просто 2-3 бързи стъпки. Така. Готово. Иска да бъдем извора, Алекс, заповядай. Алекс, искаш ли Александър. Малинка, ти всичко взе. Шнива, това е такова, бе. Айде, Нинка. Виж мама какво ще даде. Айде, кучка. Айде, прибирам милите, че... Така. Готови сме. Смятам. И ние сме готови, на здраве. Айде, чирс. Айде сме живи здрави ние, да ги гледаме. Чирс, мейт. И... На здраве. Здраве. Тео, на здраве. Благодаря. Здраве. Айде, Чирс, дикет се, чирс, дикета. Ти обичаш такива резерви? Това не ми резерво, такова ме. Изгоряло. Изгоряло ме. Супер, да. Мек такъв, не? Ще да забравя. Меко, да. Мекчко е, супер. Значи, като чаш, Инка хапва от питката. Падна ли, мама?